Така, мили мой драги монстре. Мили мой драги Василе, какво искаш? Изненада и ме давай, аз съм се запушен, но спокойно. Гледаш ли? Гледам бе, Днес помече. ще бъдем педобер. Как това е педобер, това място на лоб. Здрасти! Как си? Нека тлявка звучиш. Добре, народ съм сложил тази топла светлина, за да... Надявам се да не се разпознае, но... Да стопли положението. Достатъчно ми е жега с този кожух, моля ти се. Мога да си представя спокойно, аз съм с доста дебели дрихи. Компания. Лачо, виж какво котен цяло бързо. Не се чуваш! Какво? Не се чуваш! Сега чувам ли се? Ай, честито. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Омед ТВ. Преди да продължите с клипа, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката. И още нещо, без да ви бавя много, днес в 13.00 започваме 12 часов стрим в Facebook страницата ми, където ще играем с Хевана, с Корка, с Монстъра, накрая ще играем сами ролплей и ще се забавляваме през цялото време. Така че може вие да се присъедините, линк към Facebook страницата ми долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гиране. Ето мой то, меченце, устата да... Аз съм колата. Да готува на баба ти. Здрасти. Всички искат да готува някъде. Аз съм колата, бе, пуко. Ей, Shadow Hex, не. Е, пробваш да се скриш, ама не, аз те познам, е. Мърдих на малко, чеки, бе, бие всичките тука, е. Коста. Е, как говори, чак, такова бъдеще не се смива. И аз ще играем Монополи. А, супер. Е, Саша, има ли в клипа? Да, ако искате. Ай, сложи не. Добре, супер. Откъде сте вие? Брат, къде сте вие? От Сандански. А, супер. Има ли гоще въжения мост? Малко ти гледах много. Да бе. Ти бил ли си тука? Е, доста пъти. Много топъл град. Да, знам. Е, аз съм горе-долу близо. За ново време, сега по магистралите. Къде направих и... Ами с монстъра говоря и влязох тук да направя един клип. Не ме как ще стане. Трябва, YouTube. Няма как. Добре, айде приятна игра и пожелавам. Мерси, на тебе. Чао. Ало, монстъре. Седи, че се задай, брат, човек да не посегне да, пие една глътка бира, брат. Глътка? Глътка бира, брат. Глътка бира, каза. Нещо подобно. Глътка. Ето, тръгнеш да се прилича на чубак. Здрасти! Това прилича на Shadow Hex. О, скипнаха ме! Тъжно! Кучето ме лаше! Мен ме е страх. Здрасти. Какво става? Какво правиш? Нищо при тебе. Е, при мен така. Откъде си, на колко си? Пловдив, 15. FBI, open up! Май, това, което си мисля ли? Какво? FBI, open up! Здрасти. Аз имам такова, обаче еленско. Има обащица и рукца, но е няко. Супер. Що говориш като че ли си лапал хили, бе? Да, нагълтах се и ми се прецака гласа. What the fuck, бати на друсен. Откъде си? А, чакай бе! Това да ни е Shadow Hex, да питам! Човек с комбинацията, с която се спира Voice Changer-а? Се спира и гуглето! Гулю! Добре, почваме. Но звънеш! Здрасти! Бага му! Добре, а ти? Познате. В момента ме снима за YouTube. Добре, поне ми кажи как се казваш да се видя. Васил Калинчев. Канала ми е Shadow Hex.
Чакай. Те позна, разбра, че снимаш. Не ме позна, но как разбра, че снимам, ако не е тайна? Ами, не знам. Просто така, не знам. От слушалките разбрах. Познах си ми. Значи, ползвам най-ефтините слушалки, които имам у нас и по тях позна. Как става това? Ами, всеки със слушалки снима за YouTube. От тук. Махни слушалките и няма да се разбира. Мразя да съм наклони, защото всеки слуша каквото слушам. Другия път съм с бежичните, ясно. Няма да се виждат. Да. А защо си с това смисъл да не се виждаш? Защото твърде лесно ме разпознават и не ми е интересно. Ето пак се разпозна. Смисъл познат си ми, ама не знам откъде. Shadow Hex. Като видиш клипа, може да се сетиш, не знам. Е, фанала е какво наказва и да... А, казах ти Shadow Hex. Хикс. Може да го напишеш, смисъл долу. Една секунда. С хиксове. Направо линк пращам. Добре. И сега, ако го отворя, стои само да го снимам. Няма да снимам теб, спокойно. А, секунда съм. Ига, ако, имаш, ако имаш проблем, няма да те включвам, но... Не, не, няма проблем. Добре, супер. На колко години ми даваш? 13. Само не казвай 15. Не, не, кажи 14. 17 или 16. 14, бе. Не. Ами? 14, бе. Сега съм по-малка. Да, на 15 съм. Окей. Okay. Май днеска всички са на 15. Имаш пирсинг обаче. Ми... Да. Аз ако се обръсна, може и да заприличам на 18. Да, да, така се по-става. Видя ли канала или после ще го чекнеш? После ще го видя. Ама сега си на лайф, нали? Не, не съм на лайф. В смисъл, снимам просто. А, на лайв такива неща не. Ами добре, аз ще оставам да не те притеснявам тогава. И добре. Мерси, че ми позволяваш да го ползвам за клип. Няма проблем. Чао, лека вечер. И на вас, чао. И на вас? Ето, усети нещо, усети нещо. Не, просто е културно момичето. И на вас, господин Shadow Hex. Тихо, че се изчервих. Стана ми неловко. Не съм свикнал, смисъл, буквално се държа супер нормално. Нямаше никакъв overreact или точно обратното и да. Аз съм свикнал с по... така откачелите реакции, нещо по-нормално такова ме притеснява. Защото, да, не знам. Мене и двете крайности ме притесняват. Али, давай. Ти за това не излизаш, моля ти се. Чудо е. Това е кадър 5 най-вероятно. Първи добъл. Здрасти. Какво? Здрасти. Какво? Че какво? Куче ли ми каза? Не, казах, че си дребен. А, абе не съм много дребен. Виждам. Как се? Не беше заредил за това. Добре, странно. Какво е това? Мече. Може да го мърнеш? Малко мяза на куче. А, защо ако ме е срам? О, не. Еми, защото... Ай, бе, голяма работа, що срам като... Добре, само да си скрът това. Не ми удобно да говоря на мишката. Така вече нормално ли си чувам? А, чакайте, не ми казвайте, че сега го направих ненормално. Не бе, не бе, не бе, не бе. Добре, направи си го като хора. Ще събраш виното. Няма, няма, спокойно, спокойно. Абе, бутнак или може да забориш да причупам? Може да го махнеш това? Неудобно ми е да говоря на мечката. Добре, една секунда, само че косата не се знае колко ми е зле вече. Готово. Не, защото си много добре, нали? То не съм виждал косата, че изобщо красиво. Ами... Така може би. Всъщност... Готово. Вижда се спокойно, спокойно вижда се. Това е зелен екран не трябва да. Да. О, почнаха да. Нещо такова. Някакво... Да. На колко си? Сега ще му кажем, че му опити, защото... От 7. Оф, не пак.
А, не, не пак, мене сто пъти, аз смисъл ме караха да отгатвам, така че веднъж аз да питам. 0-3. 0-3 или 0-4? Не, не, 0-2. 0-2, 0-3 някъде. Аз кажа, че аз седи. Значи, ще е много по-голям, много по-голям. Не съм се бръснал и ми давате това. А, 9-9 съм. Добре, мядаш на някакъв, че си мислехме, че ще наизложиш, че си 0-7. Да. Но много хора правят и те някакво гледаш. Не. Сега като разбере кой набор сме мишли. Като цяло си приличаш на мен. Еми аз не мога да преценя кой набор сте, защото ви виждам на пиксели. А на 15 аз отново. Но, значи, два пъти подред попадам на 15 годишни, така че ще кажа 15 трети път. Аз съм на 16, тя е на 15. В смисъл 0-6 сме. Да, ясно, значи. Аз обаче ще ви оставям. Благодаря ви, че не ме скипнахте и лека вечер. Чао! Ей, синхронно чао. Да, между другото. Да. Здрасти. 15 годишни. Здраве. Познавам. Не, ти се майтапиш. Ти не, ти се майтапиш. Ти се майтапиш. Брат. Брат, не. Оле да питам как ме позна. Оле да питам. Буквално по стола, по отзад това и по брадата. Защото буквално вчера ти гледах новото брада. Видео. Вчера ти гледах новото видео и буквално, буквално, нали, някакво... Не. Айде, прави гласа също. Оправих го май, бе. А, да, оправих го, оправих. Не знаеш от колко време, дори не знаеш, че си фомете ви, не знаеш от колко време те следвам, буквално. Значи... Ами ако не дигне телефона, мале. И в момента аз не мога повярвам. Не се майтапя, аз дай време да повярвам. Те харесвам, наистина. Имаш ли любима поредица? Педобер. Ние една от най-любимите. С това в момента. Това са ми едни от най-любимите. В смисъл, не знам, забавни са ми. И GTA. Супер. Аз във Фейсбука главно играя GTA. Да, знам. Нещо против да те включа в клип? Не, нямам нищо против. Супер. Забравяй, трябва да питаш за 15-те години, на които е. Благодаря. Тъй като говоря с монстър в момента и ме пита, понеже три пъти подред попадам на 15 годишни, искам да те питам на колко си. 14. Чакай! Как? Какво? Значи... Нищо. Монстър, чакай. Буквално изглеждаш най-голяма от всички. Поне според мен. Монстър, ще потвърдиш ли? Евентуално. Евентуално, каза. Аз в момента... Още осъзнавам какво се случва. Значи... Чакай, той... не, тука не мога да пратя снимка. Една секунда. Чакай, по! Той така. Какво ще направиш? Чакай, монстър. Какво си мислиш пък ти? Нищо, добре. Искам да си извадя моя 14 годишна снимка, да видиш как съм изглеждал. И че нямам нищо общо. Децата еволюират по-бързо вече. Няма да говорим за снимки, няма право да се смея тук. Да. Тази е преди 5 години. Това момичето... Брат, преди... Между другото, мютната си... Това е снимка от преди 5 години, което значи, че съм бил на 18. И сега ще пратя как съм бил на 18. И дори тогава изглеждам по-малък от теб. Само една секунда. И пак не те чувам. Чай, тази снимка направо си изкара... Скипна я, Василе! Какво? Скипна я, цъкна старта! Лично за сега не прегърва на... Здрасти. Познате. Захапия. Какво видя ли? О, добър глас. Как си? Кажи и разпред да тръвози кучето. Защо говориш като катерица? Ами... Дишах балони с хели и гласа ми се прецака. А, сложил си си от там някакви, кажи го... Има едни настройки за... Така бе, да. Микрофона на слушалките. Нали? Ето, вече не се чувам така. Ще казвам...
Как се казва кучето? Кое? Кое? Майки. Преди малко видях едно друго куче. Аз му викам Мишо. Почна да ме лае. Мишо, единственото, което може да ти направи, е да те захапе за крачола. Моето куче и това не прави. То само спи, да, бе, гали се и яде. Наскоро разбрах, че Мишо е много злобен в тъмното. Вървях и един дядо там стои. И аз го държа и он някак скочи да го хапи за крачола и аз съм като извинете. Не знаеш, че е така. Тогава лае всички и ги хапи за крачолите. Нещо го е подразнило явно или го плаши? Не знам, бе, хапи ги за крачола. Той моите крачоли тръгна да яде. А на колко е? Ама му казах, че ще се обърка. Кое? На колко е? Една годинка. Е, малък е още. Айде, чакай, ти, тя ли те скипна или ти я скипна? Тя. Това е, това е една снимка, брат, море на снимка. Здрасти, може? А, ти Shadow Hexa. What the fuck? Чакай. Даже не се замисли. А, Васко Shadow Hexa, кой става, братле? Фен съм ти, маняк, няма етап. Обичам те. Вярно е. Чакай, тук си правим та шах помето, брат. Имам един въпрос. Слушай, имам един въпрос. Чакай, чихове, нямай, чихове. Братле, тук си им приятел, спорим, живееш ли в Англия или не? Не, отдавна не. Значи аз поедих. Сега стрим ли си, хо? Не, снимам, нещо против да ви включа. О, Ника, може ли аз да се покажа да се вира в клипа? Искам да се вира в клипа, бе. Няма проблеми, бро. Shadow Hexa, той, аз съм фен, наистина. Ем, хубаво, братле, ай ще оставим. Остава с ролплея. Еми, цъкаме си го. А, така, това да се чуя, човек. Добре, чао, лека вечер. Мисля, че това е. А пича, който искаше да се види, въобще видя ли се? Ами май не, за жалко. Не му позволиха. Добре, аз съм много доволен от това какво стана днес в момента. Надявам се и вие. Ако ви е било интересно и искате още подобни видеа, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите под коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.